Липса му на тата. Да, как можеш да бягаш бързо? Не знам. Не може. Толкова сме бани, че не може. Айде, то не автобус. Подай на мене, бе, душбег. Уху! Ааа, сърхва! Записаш значи, ли го? Да. Това е игра, в която Ники и Любо де-факто са двама футболисти. Ники е латиноамериканец, а Любо е някакъв бритиш или германец или де да знам. И целта в играта, целта на играта е да сриташ опонента си в топките, да вземеш футболната топка и да избягаш. И така, че в цялата игра са... Да ритнеш едни топки и да вземеш друга топка. Не, да взиташ една топка и да вземеш друга. Да. Значи, ето един издъртаха сега в топките. Аз ще изритам всяко ми пънч. Ех, е, какъв беше това пънч? Видяхте ли как такова топката? С някакъв джураган пънч. Кой е някакъв има срита? Ема ли, вратаря? Това не се събуди, видяхте ли? Да. Че той е мрял? Видяхте ли, вратаря, така топката и той... Да, прави така нещо за вратаря, как спасява странични удари. Бау! Ги цепи отстрани. Ге, кой на земята? Виж, изпира топката с унава си работа. Бак, ви сте машини. Едем дали отбора на... Виж, ма, с кой прави? Айде, притишите! Грейца! Ей, гол! Карахме гол! Айде! Аре, Ники. Ба, добре, излита напред, тя е случайна стрик. Как става това? Ако не ми подаде на мен, ще ги убием. О, в топките! Бау, кракър! Айде, давай. Але! Бау, о, не! Любо падна на земята, другия му направиха лешико трошачка. Ето има един умрял там, виждате ли? Значи в играта също можеш да убиеш някой от другите. Ой, Джаса го вижда. Ех е! Как и къде е плеер едно, не го виждам на картата отдолу. Глей, виждаш ли, виждаш ли там картата отдолу? Има ли някой? Да, има плеер 2. Не, плеер едно, къде? Е го горе в ляво. А, аз не го... А, да, е го. Аз не че стана някакъв бък. Сега съм най-отдолу. А, ето ма. Ко правиш, бе? Ей! Е, гледай, правя подскоци! Труповете по земята се увеличават! Виж, ме, правя подскоци! Долпен! Добай за долпен, just like me! Чакай, добър е в средата, в центъра скача екран! Видяхте ли, че труповете на полето се увеличават? I'm gonna get you, bro! Правя подскоци! Ко прави, любви ли же вратата? Виж, е, това да е риба на сухо. Ето виж колко много трупове има на Ники на играчите. Ники, ти нямаш отбор между друг, сигурно сте двама човека. Вратаря, ако мреш, е тъпо. Мамка, само го вкара. Да, Ники, отивай към друга. Ви сте пасиони, ви сте по-бързи. Аз съм по-силен. Не, самите играчи са ми по-силни на вас. Не се бази към някой са... Не, имат по-хубави... Ама Ники, ви имате по-хубави прически, така е... Ето... Бабко, спяха вкара лаптопа, ще не си изгиба. Ча, но он яки... Тая, че подадат. Гейце, вратаря! Вратаря, сигурно ще рикошира топката с някой... Dragon Ball Punch. Fire Punch. Аз пак ще се предвиждам на подскоци. Аре! Това къде са го научили? В бойното си обучение там, в казармата? Да! Хоп-хоп-хоп! Лошче не можеш нагоре да скачаш. О, вкарам гола! Бом! Значи имате някаква... Някакви дефекти в тялото не могат да скачате на страни. Ето един я го изчасках толкова яко, че полетя. Он е мъртъв. Да. Не тиша вече, не. Ма, имате много мъртви. А, не, те е цели
Не само Ники игра техния отбор. И сега само няма да ме те бъдат на мъртъвците. Ама сме мразят, човек. Ей, сега ще видиш. На мъртъвците ще бъдат. Не, Ники, сам. Виж, ти си. Гей, са. Кой ти как? То това е бъг, виж, те просто не се респонват, щом подават на тях. Да! Добре, Ники също цяло паре, ба си якото. Сега ще убият врата. Майбол! Е, сега тук го. Само да не стреш на някакъв. Освен вратаря, ако не я хваня. Той е някакъв недъгъв. Ей, горе трупове пак има. Ей, look at the body, the won't even body move it or something. Не. И сега другите викат, no! Let nature takes its course. Ще ги убия! Ще ги убия! Ще убия! Ще ги убия! Ще ги убия! Ще ги убия! Дай на мене ме движи, бе! Ще ги убия! Ще ги убия! Това как си я гледа? Се чуи коста! Аре, помагай на отбора си, бе, любов! Yes. Don't mind me, I'm just jumping away. Гледай ма както съм спит. Гледай ма, само някой те епик матч имат. Аз съм някакъв идиот. И подскачам края на терена. Като си минава това, ти гледай.